Последните дни съвсем изчезнах. Приятелите ми се чуваха къде съм и какво толкова правя, че да не ми се излиза. Еми, всъщност цъках Мафия 3, брат. Това може би ще бъде ревюто, което правя с най-голям кеф, защото на мен играта ми хареса адски много. Има и някои пропуски, които по-натам ще ги коментирам, но нека започнем. Мафия 3 излезна наскоро и тези от вас, които са харесали втората част от поредицата, мисля, че и тази ще ви хареса доста. Играта се развива към края на 60-те и главният герой е ветеран от Виетнамската война. Името му е Линкълн Клей и е чернокож. Действието се развива в град базиран на Ню Орлианс и бих казал, че всичко изглежда доста автентично, не че съм бил в Ню Орлианс, но да. Историята на играта е много добре разказана, има малки откази, които са като интервю с някои от героите и са подредени като документален филм. Още в първите мисии се разбира всичко нужно, за да влезете във филма, както се вика. Така, ще се опитам да стоя далеч от спойлери, ама общо взето в началото... Хан Соло умира от Бамс. Още в началото на играта се появяват едни лоши хора, които ви отнемат всичко. И да, главната ви цел е да превземете целия град и да им го върнете, да ги унищожите, нещо от този сорт. Но предполагам се дошли тук за геймплея, така че нека да поговорим за геймплея на играта. Почти всички мисии са от типа на отиди изби всички гадни копалета, но на мен това ми харесва, даже бих казал, защото комбат системата е много добре разработена, можете да влезнете в базата на някои гангстери да ги размажете с картечници, молотовки, гранати, направо ги съсипете, брат, самолети не можете. Но ако искате пък можете да влезете и тихичко, е така леко ги нападнете като в Assassin's Creed, без да ви забележат и да ги елиминирате един по един, докато накрая не остане само шефчето, който можете да решите дали да го убиете или просто да го оставите да живее и да работи за вас, но просто го убийте гадното копеле. Да, аз обичам да влизам така леко незабелязано, един по един да ги убивам, да им правя мизерики. Mm-hmm. Също така, друго готино нещо, което на мен много ми хареса е, че виждаме Вито, който е главният герой от Мафия 2 и даже работим заедно с него и той ни помага един вид да превземам града, има мисики, които са с него. Много е готино и адски много се радвам, че са го добавили този герой, защото аз много се привързах в Мафия 2 към Вито и се радвам, че са го добавили. Малко е поустарял сега, нали, в Мафия 3, но стар боку, като се запали няма спирачки, нали знаете? Колкото повече играете, толкова повече опции отключвате. Можете да си викнете някой да ви докара кола, да викнете пичагата с оръжието, той да ви донесе някакви неща с минивана, да си купите пистолети от него, гранати, каквото си искате, брат. Или ако искате да си апгрейднете нещо по героя, да си купите хелт пакове и така нататък. Можете да си викнете бандата с вас и заедно да нападате, като тия пичове наистина размазват всичко. Аз такъв просто си ги викам, нали, давам им 3K, понякога са безплатно, отключвате ги безплатно, но давам им 3K на тия пичовите, просто размазват всичко, аз седа и си чилвам, разбираш ли. И да, можете да си викнете някой да ви прибира парите в сейфа, някаква мацка и да взима ви парите и така като умрете, реално не ги губите. И има така още много готини неща, които в Мафия 2 ги нямаше и сега играта, нали, така е доста по-enjoyable, бих казал, доста по-приятна, доста по-удобна и всичко ви е много лесно, просто викате някой, донася ви всичко и веднага влизате в базата и изнасяте всички гадняре. Първоначално играта беше локната на 30 фрейма в секунда, когато я пуснаха и нямаше как да се махне тази опция, затова реших да не правя ревю толкова бързо, знаех, че ще го оправя това и си викам окей, 2K, там тия уния, ще направят фиксче, няма проблеми и точно това стана на другия ден, пуснаха фикс, който анлоква фреймовете или може да се насигласите на 30 фрейма, на 60 фрейма, на колкото искате ли фрейма да играете играта. Бих казал, че не е чак толкова добре оптимизирана, поне според мен де, не изглежда като чак толкова изискваща игра, нали, но 60 фрейма в секунда на мен ми върви и мисля, че това е съвсем достатъчно. Тук идва момента, в който ще кажа и някои така негативни неща за играта, например шофирането, брат. Ужас! Имам чувство, че дори GTA Vice City има по-добра физика на колите. Не знам защо така са го решили да го направят, но е меко казано досадно да взимам завоите, сякаш съм бързи яростни през 60-те. И да, знам, че има опция в настройките, можете да си сменяте начина на шофиране, да цъкнете simulation, знам. Но това не променя нищо, буквално пак е същия танк, колата е много ужасно. Въобще не ме кефих самата камера, като завиваше някаква много странна и дори не следи колата ти правилно. Да, знам, това мен не ме кефи много, но не ми е чак толкова голям проблем, да на вас може да ви е. Друго нещо, ако искате да играете мафия с нагласата, че ще се разхождате из града и ще правите някакви готини неща, да играете голф, да пазарувате за дрехи, коли и подобни, еми, лъжете се адски много. В смисъл, това на мен не ми е проблем, понеже аз цъкам играта заради историята, която наистина е много добра, но доста от вас биха искали, нали, просто си отпочинат от убиване на гангстери и да обиколят града. Еми, сори, пичове, става физика на колите, най-много да обиколите две пресечки на кръси и накрая да искате да се самоубиете.
И даже нямате какво толкова да правите, смисъл, без мисиите, просто някоя кръчма може да ограбите или магазин. Но все пак историята е готина, така че играта се играе заради историята, нали, може да си фриромвате, но няма чак толкова, нали, какво да правите. Ако искате да цъкате на игра с много готина история и да убивате разни гангстери, ми предполагам, че Mafia 3 доста ще ви хареса. Но ако очаквате Мафия да е нещо от сорта на GTA 5 и да имате много различни неща за правене, освен мисиите, да си карате готината количка из града и просто си дрифтите и такива неща, еми, по-скоро бих ви препоръчал да пропуснете. Все пак, според мен готините неща на играта преобладават повече от лошите и даже след този клип я пускам да я цъкам. Така че да, ако това видео ви е харесало, дайте един палец нагоре за още такива и кажете мнението си за играта отдолу в коментарите. Това беше всичко от мен, аз отивам да трепя гадни мутри, брат. Аре, чао!